Ти да нас снимаш, човек. Не, аз тебе те свалям. Иди. Какво бе дядо, бе? Чашки са. Мачко те вас. Ти ще го качвам сега на тубето и бабите да гледат тук Гърция. Бабите да гледат. Ама, що не стане да таковаш? Какво? Татко си като идва. Ще го таковам, бе, той сам да дойде. Таковаш? Забрех, че се записа. Ще го снимеш като Като честото на детето ще го снима. Какво сега? Какво ми тук да не се кара и всичко се записва. Тази Алма е страшно красива, бе. Ама трябва да се представи. Само да не те домърза да я подскажи. Не, аз съм подсегна на цветята. Аз това Гори да се преседя моите и съдна. Тя е старва, Татяна не има. Стерва, защото и татко казва, че имал такива, че като ги разсял, че колко са пеле. Аз накрая. Привет на младеща. Ни. Здравей! Снимаем филм с Анди. Дай тук. Дай си на кино. Дядо ще седне там, моля се, там няма почти човек. Добре, чакай да свърши филма. Чакай да мине церемонията. Церемонията. Добре, аз пък защо ти смах? Сега, ти ще седнеш тук. Той така. Ето той тук. Баба Танка е едното от мене. Да, те ще такова. Мама ще му купи нещо на детето. Виж, знае да ги взема, не? Абе, има банкова жилка сега. А майка да работи в банка. Кой има мама тук парички? Трябва да се отвориш флок в банката. Има ли? Браво. Как се гледа? Учителя към целия български народ. Тук има дупка да не хватнеш нея. Къде ще седнеш по... Сега в момента не знам какво е. Миле мой, сине. Наш принципите иначе паднаха лихвите тая година. Паднаха много. Знам, детския лов е с много скъпи по принцип. Направиш такъв детски блок и да го купаш също. Дядо, Кола. Да. дига кръвното. Къде? Няма кръвното. Дига, колко да го дига? Колко на космона. Да. Той как момченце. Една женинка да дойде на женинка. Жани? Ела. Какво е си на мамо? Кой стана тук? Ма tu съм шешав детето, то с дядо, то с баба. И като си помислиш, че всичкото е заради тебе. Цялата... Опа! Ето ти. Ето маш се една? Какво сядаш ти? Аз си не там. Благодаря. Какво ме благодаря? Ти не знаеш още какво има там. За тървичката. Коя е някакви марки? Какво? Браво. О, за цяло се гробишница. Вече каза благодаря. Знае защо. Ти тук трябва да изгрешам да занесеш. Айде на главата. Ей, друга дай. Като пораснеш, ще има да бягаш. На нова година ще се влака. Той го скъса. Що дядо го скъса ти? Що дяденци го скъса? Защото съм як. Защото съм силен, кажа. Значи, падне ли нещо, няма пускане. Чему не учим? Телю. Жани, ела мамо да си кажем на здраве. Ей сега идвам. Ей сега идвам. Да. Окей. Айде, мамо. Има да кажем на здраве сега. Айде. Ти да нямаш дома. Или всички имат? Ами, всеки да спани чашата. Таткото, къде е чашата? Айде, Пепинко. Айде, добре. Айде. Майка, здраве. Здраве.
Здраве. Здраве всички. Тате на здраве. Здравей, Милчка. Здравей. Да е живо и здраво, да порасне, стане голямо момче. Айде, здравей. Дай ми на сватбата. Хубавото ми то. Здраве. Как се облизвам? Чакай, ела. Ще му дам биберона за него. Да. Много лъка. Малко. Малко. Ама да не го си. Не беше бизнес само. Дай плюса и лимонади вече. Теле. Това е голям, бе, това е цяла година, бе. Обаче мога пил чак. 366 ден кара вече, как? Да. Утре ти го И изсметна. 7 даже. Много внимание да го задам. Махни. Не както... Не мириш като другите чаши на друга миришат, не?